Къща в Астромила. Тук утрините са по-тихи, кафето е по-вкусно, а идеята за отивам си в къщи като ваканция. Още с влизането ви посреща антре с санитарен възел, просторна всекидневна с ъглов диван, трапезна маса и уютна камина. Идеално място за семейни вечери и споделени моменти. Обособената кухня е напълно оборудвана с всичко необходимо за едно модерно домакинство. Къщата разполага със собствено зеленен двор, закрита маса за хранене и място за барбекю. Вити стълби ни отвеждат към вторият етаж, където са разположени две детски стаи, създадени за игри, творчество и щастливи детски моменти. Етажа разполага с тоалетна с баня и двете стаи имат излаз към обща тераса. Спалнята е светла и просторна и за още по-голям комфорт разполага с самостоятелна баня с тоалетна и вана. Към родителската спалня имаме и тераса, която гледа към вътрешния двор. На сутерена ви очаква стая за забавление с джаги и PlayStation, перфектното пространство за свободното време. Има и голяма гардеробна. Там са обособени още перално помещение и топла връзка към двете закрити паркоместа. Имота разполага и с надземно паркомясто пред къщата. Ако тази оферта ви е впечатлила, телефонът на Иван ще откриете в описанието. Ние сме Явлена Пловдив.